Може да видите конструкцията, улиите във вътрешната страна са от веригите, които са дърпали вода за нужда на църквата. Това е бил един от входовите и два странични. Южно от църквата е манастирския комплекс, основите му само са останали от този манастирски комплекс, а самия зид на църквата се вижда до къде е автентичния и от къде е надградена, за да придобие по-добра представа. Да. Това са мозайки, които са останали още от тогава. Другите са допълнително приложени. Ето тези мраморни камъни също са от останките на кръглата църква. Сега ще влезем в притвора на кръглата църква, която има две ниши, кръгли. В дясната страна, южно от църквата, е била кръщелната. Тук са кръщавали християните, когато това става столица. Всичко е било в мрамор, но е било разрушено от нападателите тогава. А от другата страна, в другото помещение, кръглото, има останки от вита стълба, която е отвеждала до горния етаж, където се е намирал църковния хор. А това е централната част на кръглата църква, кръглия и наус. Оттам идва името и кръгло златно, Симеонова църква. 12 колони, които са символизирали 12-те апостоли, са държали още един ред колони на горния етаж и после още 12 са държали купола. В музея ще видите макет. Украсата на кръглата църква е била от мозайка на златен фон и най-вероятно оттам идва и наименованието и златна, понеже светлината, която е влизала през прозорчетата, е огрявала църквата и тя е грела като златна. Инкрустациите по колоните също са били златни. На тази колона можете да видите останките от кръста. Тя си е автентична. Също и тези, това са вече докъде са възстановени. Това е мястото за амвона. Тук е имало стълбичка. Разстоянието от амвона до алтарната апсида и това е средата. Всъщност, владетеля се предполага, че е стоял там. Свещеника, който е отслужвал службата, е представил владетеля пред Бога. Това е символа на амвона. Той си е автентичен. Ако имате някакви въпроси, ако не, можем да продължим на това. Това е голема реставрация.
Без мен, да, няма смисъл.